Мисля, че дай нещо в кашони и тук на масата. На масата. На масата, Трябва да се разбъркат. И гледай в какви готини опаковани кутии бе. Ами те във всеки магазин си правили така. Какво ще спечели това, дето ще го изтегли? Ето. О, Ето този. супер, браво. Дайте. Нов модел. Браво. Дай още кутии. А нотариуса ни къде е? Нали има нотариус винаги? Той не е Присъствието. задължителен. Не бе, шегувам се, нали по едните. Ако се тегли публично, не е задължителен. По телевизиите, нали се в присъствието на еди кой си? Ето той се нотариус. Решите, че вие ще сте нотариусите, за да... Още ли трябва да се отваря? Всички кутии, те са от всички магазини. Айде да отваря. Ми да стане по-бързо. Някой тия пачемените, какво са опаковани? Ами, идеята е хората да виждат, че тук се отваря Да, бе, да. всичко. И че се седи като касичка. Нали тук. После колко ключни суровини, так му ще избием. Ма те па иксур. Виж го хвърлям на земята. Да? Може? Някъде са писали бележки. Да, някои са си смятали бележки, някои са си заложили. Ето това е зелен нож, гледай какво е. Виж ли как? И толкова много бележки, как ще стане това? Ма това ли? Дай едно нож. Значи цялото такова от запик, обаче това не може. Гледа се. Те не гледайте да си се те си изсипани. Стела се загубила цветеца. Ножицата може ли? Че не мога една кутия, една кутия. Извикат ми тя да тегли, защото каза, че има касови бележки от негово семейство от Сливен. Затова я казвам да гледа къде са сливенските бележки. Защо не каза да скрия една? Една. Една, знаеш коя. Тяхната, да. Дай готово. Айде готово. Това не е да стане някой. Там има още едно. Има някои много яки кутии. Да. Тук я виж и две розови и зелени вече. Ето, да се доставим малко. Леко. Още едно осъзнава плана. Това ли? Вътре в същата такива. О, да. Ето ти ножи. Още ли има кутии за бележки? Уния беха много яки пакетирани. Може да имаш ногти, нямаш да се помогна. Дай. Ето. Малката е малка, Смива слава. и Ляка точно изсипването. Ама така плавно да стане хубаво. А я виж такива. То толкова с бележки, сега само едно. Само за една. Не е една, нали? Една награда. Една ли е? Няма ли? Няма. Има на пода, моля се. Сливен кутиите са 3. Охо! Стела, сега ти предлагам хвърляш се отгоре. Аз само секунда.